рекорд. Инфлацията достигна до 18,7%. Или казано с прости думи, парите губят стойността си, а джобовете не се изпразват. При това доста бързо. За 1 лев днес можем да си купим по-малко от вчера. А и тогава то не беше много. Трудно стига дори за закуска от училищната лавка. И все по-често употребяваме израза за жълти стотинки. И то все с отрицателна конотация. А всъщност се оказва, че имаме доста големи запаси именно от тях. Но никой не ги иска. Вие пазарувате ли си с жълти стотинки? Да. Ама по някой път не ми ги искат. Аз винаги закръглявам в общи линии, никога не ги взимам. Принципно дори в Европа казваха, че ще ги махнат, така че не ме интересува просто да ги използвам и не ми харесва да ги държа в джоба си. Просто няма и какво да си купиш с жълти стотинки, така че... Ако имахте 1 левче, какво бихте си купили с него? И какво да си купа, то не ни стига за нищо, дори и за едно билетче не ни стига. То вече и какво може да се купи за 1 лев, не знам. Здравейте, едно кафе, моля. Макар че са официално платежно средство, днес трудно бихме могли да накараме продавачката да преброи 5 лева на монети от по 1 или 2 стотинки. Сложно е. Въпреки че са нежелани, жълтите монети все още са в обращение. Причината – изтеглянето им ще бъде скъпо. Би означавало пренастройка на касовите апарати и счетоводните програми, защото ще изчезне така познатото ни доболка от етикетите цена от 2 лева и 46 стотинки. А икономистите предупреждават, че не знаят на къде ще се закръглят цените – нагоре или надолу. Затова жълтите стотинки остават. А през последните години те придобиха друго значение. Превърнаха се в символ на недоволството ни. Започна демонстративно плащане на сметки, на данъци, на стоки. Нека да имат следващия път. Я ще имам стомака. Поставете да гласува следващия път. Ако изтупаме джобовете си, ще открием, че имаме не лоши спестявания. Да, от жълти стотинки, но в момент на криза и това е нещо. От БНБ са излезнали около 3 милиарда монети, които са в обращение до днес. А това е на стойност от 35 милиона лева. Затова съветвам ви, каквото и да решите да правите с жълтите си стотинки, ще бъде по-добре от това да ги оставите неизползваеми.